Здравейте! Приятно ми е да се запознаем. Казвам се Славян Стоянов. Моят никнейм или артистично име е Крек Софин. Това е моят канал в YouTube. И сега ще ви представя, или по-скоро ще ви запозная с основите на един уникален софтуер, който все повече започва да става популярен. ArtRage 4. Това е четвъртата версия от изданието на софтуера. За мен това е един уникален софтуер, който е много удобен за хора, които се занимават с класическа медия и искат съответно да пробват и софтуер, който изключително добре имитира класическата медия в дигиталното пространство. Много полезен е и за хора, които се занимават с дигитално изкуство. Така че нека започнем. Това е в общи линии работното пространство на софтуера. Виждате менюто разположено отгоре в ляво на работното пространство. Първо ще ви запозная с панела от инструменти. Разбира се, ще ги тестваме своевременно. Така. Ще направим бекграунда по-тъмен. Това са слоевете, с които по-нататък или леерите. Ще ви покажа как се работи. Първият инструмент е маслена четка. Още в самото начало е добре да учите и шорткътите, преките пътища, за да можете след това бързо да работите, не директно да избирате инструмента. От тук това изключително забързва и улеснява процеса на работа. Шорткътът за маслената четка е All. Колко добре имитира и представя самото масло, естествено твърдостта, натиска на четката, текстурата на самата боя, която нанасяте върху работното пространство, също може да се променя, но това по-нататък ще ви покажа. Следващия инструмент е акварелна четка или четка за водни бои. Едният шорткът е W. Ще се постарая за всеки инструмент или или поне най-популярните техники от класическата медия да направя за вас уроци. Следващия инструмент е така наречения мастихин или вид шпакла за бои. С нея може да се смесват цветовете. В момента тя ми е на настройка Frost. Трябва да я сложа на Basic. Когато нанасяте цветове, с нея може да смесвате цветовете, получавайки допълнителна палитра от полутонове. Нейният шорткът е K. Следващия инструмент е въздушната четка.
Airbrush. С нея получавате тази мекота. Тя е широко използвана, има и в Photoshop. Нейният шорткът е A. Следващия инструмент, това е мастилена писалка. Изключително удобно е, когато трябва да изчиствате скица с чиста линия. Следващия инструмент е молив. Следващия инструмент е валът, с него бързо може да откривате пространства от картината за основен цвят. За молива шортката или прекия път е и за валика е R или R, както предпочитате. Следващия инструмент, това е Flowmaster. Това в дясно е смесител за цветове, миксер, както ще може да наричате. Следващия инструмент, и аз не зная точно как се превежда. За Flowmaster само забравих да кажа, шортката е M. Нарича се Glow Pen, но тук му е превода. Нямам идея как се превежда. Да речем, че е вид акварелен молив. Сега си го измисля, всъщност нямам никаква идея какво представлява. Аз в интерес на истината не съм го използвал. Неговия шорткът е J. Следващия инструмент е много интересен. Позволява големи забави. Това е стикер спрея. Шортката му е S. В третия сет от инструменти, първия е пастела. В по-старите версии имаше и маслен пастел и суд пастел, но тук в новата версия са решили да го следва в един инструмент. Доста по-лесно чрез настройките може да се мине в спецификата на масления и на сухия пастел. Неговия шорткът е C. Следва един доста интересен инструмент или клонер. Той клонира даден вече нарисуван от вас обект в работното пространство на друго място в работното пространство. За да вземете позицията, която ще клонирате, трябва да натиснете клавиша Alt, кликвате върху мястото, което ще клонирате и вече на другото място започвате да клонирате вече нарисувания елемент. Ако виждате как се клонира, също изключително полезен инструмент. Следва гумата. Само момент за клонера. А всъщност клонера е единственият инструмент, който няма пряк път, т.е. шорткът с някакъв клавиш. Може би от настройките да му се зададе някакъв, но по дефолт, т.е. по подразбиране, той няма шорткът. Следва гумата.
Както при всички софтуери, нейният шорткът е I или E. Следващия инструмент е туба с боя, шортката е B. Някога, особено при маслената техника, директно може да нанасяте първоначалните цветове с нея и след това с шпаколка да размесвате. Това също е един доста интересен инструмент. Това е тубата с блясък. Аз по-скоро я оприличавам на мастърган молив. След това приключва третия сет от инструментите. В четвъртия сет това са обслужващи инструменти. Първия инструмент, техните шорткътове, поне на първите три са с клавишна комбинация, не е с един клавиш. Първият инструмент е селектиращия инструмент, с който може да селектирате. Това не е дефолтния. Дефолтния е квадрата, аз съм задал настройки. Ето от тук се избират допълнителните. Някои от тях са запознати от Photoshop, с това се правят маски, но специално как се работи с селектиращия инструмент ще ви покажа в друг урок. С Ctrl-D се деселектира, иначе клавишната му комбинация е Shift плюс S. Следващия инструмент е трансформиращия инструмент. С него може да се трансформира обект от работното пространство. Да се намаля, увеличава, завъртва. Неговата клавишна комбинация е Shift плюс T. Следващия инструмент е пипета за цветови проби. С пипетата може да взимате цветове директно от работното пространство или евентуално от референция, от която рисувате или гледате. Като да речем, когато сме на маслената четка и взимаме инструмента, неговата клавишна комбинация е Shift плюс C или C. Ето на Shift плюс C. Вижте как взима цветове. И един инструмент, който от Art Rage са добавили, поне потребителите на Art Rage, които познават по-старите версии, се чудиха защо няма такъв инструмент, не знаеха как да извършват това, което го познавате още от Paint и от Photoshop, или инструмент, с който директно може да се запълни работното пространство или дадена селекция. Така наречената и известна кофа. Нейният шорткът е F. И остава последния инструмент от спомагателния сет с инструменти. Това е текста. Няма какво по-специално да ви казвам за този инструмент. С него се пише текст. В някой урок можем да кажем как можем да използваме и този инструмент.
Значи допълнителните приставки, които виждате тук, от това меню може да избирате референция или снимка, която бихте искали да рисувате. Отворих в един мой портрет, който наскоро рисувах. Може да добавите колкото душа ви сака референции. Да си ги разполагате в работното пространство, от тях естествено може да извлечете и палитра, ако искате от конкретна картина да ползвате палитра. Ето да речем, това е семплера за палитра. Палитрата, за да си подготвите палитра конкретно, трябва съответно да вземете пипетата за цветови проби и с нея вече може да избирате цветове. Ето виждате как си добавям палитра. Така вече имате подготвена палитра за картината, която ще рисувате. От самата референция с десен бутон върху нея можете да премахнете, да изключите тази референция. След като сте сложили референцията, от която ще рисувате, може да си изключите. Тя е винаги удобно така вдясно, може да се включите. Това е инструментът, с който може да разположите директно дадена снимка в работното пространство. Съответно да рисувате по нея. От тук с Ctrl-Shift плюс те може да изчистите или директно чрез менюто. Чрез смесителя може да променяте цветовете. От тук избирате основните цветове. От тук може да променяте нюансите в конкретен цвят. Това показва металика или металността, която може да бихте искали да има четката дяска. Аз работя с по-нисък. Ако го махнем въобще, ето какво се получава. Това са настройките на... От тук може да променяте настройките. Специални уроци ще направим за работа с настройките на конкретния инструмент, който сте избрали. От тук има сетове с различни вече подготвени в самия софтуер четки. Тук са на маслената четка и съответно на всеки инструмент, който сте избрали. Когато изберете презетите, тук може да видите подготвените сетове с четките инструментите. Това са шаблоните. Може да се забавлявате като ги разучите. Тук има един изключително полезен шаблон. Линия, с която може да теглите правата. И това са ето този забавен
инструмент, който ви казах преди малко, в момента съм избрал тези, те всъщност са по дефолт тези топки. В ArtRage 4 има една много полезна функция за full screen, която ви дава изключително удобство с умален вариант на основното меню, където се виждат всички нужни ви инструменти, ако не знаете или не сте научили все още шорткътовете, но аз ви казах, че преките пътища е добре да се учат още в самото начало. Когато натиснете Enter, получавате работното пространство на full screen, може да се рисувате спокойно без да ви притесняват допълнителните инструменти. Естествено, ако сте свикнали да работите в този вид, сте ползвали по-старите версии, може директно тук да се работите. С Enter се влиза и с Enter се излиза. Ето това е менюто, откъдето се виждате всички инструменти и може да си ги избирате и с виждате и шорткътите изписане. От тук може да си увеличавате и намаляте инструмента. Ако четката ви, понеже по дефолт тя стига до 100%, ви е малка в пространството, което рисувате, чрез клик върху нея може да си зададете много по-голям размер на четката. Максимум, който стига по дефолт е 100%. От тук виждате презетите с настройките на четките. Тук си виждате палитрата. Тук си виждате, всъщност тук може да отваряте нови референции, настройките ви. Тук виждате слоевете, леерването. Виждате шаблоните. Тук ви е, как да го нарека, позиционер на платното. С който всъщност може при неудобни позиции, когато рисувате, чрез него да си го наместите, за да си го сложите в правилна дефолтна позиция. С бутона D идвате в първоначалната позиция. Това е зум за увеличаване и намаляне на работното пространство. Панела за референция и тук за Simple. Това е за сега. Ще се видим в следващия урок. Надявам се да съм ви бил полезен и да се запалите да научите как да ползвате този уникален софтуер.